Добро утро, това е Healthy Morning, сутрешното предаване на Code Health TV, единствената здравна телевизия в българския ефир. Темата в първата част на предаването ни днес става все по-актуална в пандемичните дни. Ще разговарям с Мирела Лазарова, която е собственик и основател на агенция за детегледачки, домашни помощници Нани. Здравейте и добре дошли. Добро утро, добре заварили. Благодаря за това гостуване. Вие сте освен това майка на две момчета. Ваша страст е астрологията. Споделихте ми преди малко, че сте и психолог. Точно така, да. Да говорим първо обаче за това имаме ли нужда от повече помощ в тези трудни дни за всички, когато някои са home office, други пък нямат чак толкова време да се грижат за децата си вкъщи. Увеличи ли се търсенето на домашни помощници? Значи много интересна година премина 2020 с абсолютно нови тенденции и постави, като все пак 13 години на пазара основах първо агенцията в условия на първата голяма криза 2008 и сега минахме през втората такава. Помощ винаги има нужда. Просто се измени фокуса на тази помощ. Детегледачки и домашни помощници в момента си има, пак така нормализира се самото търсене, но така претърпя известни промени. 2020, колкото и да беше трудна, така доста интересна година, но за моя огромна изненада имаше бейби бум на края на годината и всъщност спрямо днешната дата има повече търсене на детегледачки, но с съвсем стандартни така изисквания за новородени бебета, за малки дечица. Това, което, нали, карантината ни подложи на home office, всъщност за изненада също на мен и на екипа ми, нямаше чак такова търсене, понеже бяхме свидетели на следното. Всички ни затвориха в къщи. В един момент, нали, чуш човек, който нямаше къде просто физически да се позиционира и да си върши ефективно работата. Съответно и с този вирус хората бяха доста по-предпазливи, доста по-страхливи. Затова имаше така един така немалък отлив от април горе-долу до юли средата, с което от началото на август нещата започнаха да си идват по местата, ако мога така да ги разпределя. Когато обаче родителите са си вкъщи, но са home office, т.е. трябва да работят дори на бюрото си вкъщи, а пък децата, много голяма част от тях, вярно не най-малките от първи до четвърти клас, но все пак трябваше да учат от вкъщи. Така е, да. Това доведе ли до нови изисквания в търсенето на детегледачки и на домашни помощници? Повече се ориентира към педагози, които да помагат абсолютно така специфично с уроците им по съответните предмети. Като това търсене или беше разпределено да е повече през уикенда, когато, нали, си почиват, или може би някакви следобедни часове спрямо смените на децата. Но нямаше такъв бум на въпросното търсене, както, нали, имаше спекули от мои колеги по случая. Имаше дори публикации за 10% ръст на търсенето на бавачки и на домашни помощници. Това не е, по-скоро не е така. По-скоро не е така. Има си така в момента скок на търсенето на домашни помощници и на детегледачки, но с нормалните си изисквания, които си бяха и преди пандемията, за по-малки дечица и за новородени деца. В каква възраст най-често се търси помощник за гледане на детето? За новородени и за малки дечица? Точно така, от новородени до 3-4 годишна възраст е, нали, така черешката, мога да го обобщя, защото след това тръгват на градина, започват или парат, нали, по часови ангажименти, ако са от 3, примерно до 7 годишна възраст, и вече, нали, от 7 нагоре са, когато са ученици. Но повечето ни клиенти са с 2-3 и повече дечица и съответно една жена като започне, едното, нали, отива в възраст за училище, ражда се друго и така поема щафетата. Така че горе-долу, нали, се ротират нещата. Много е интересно. Ние говорим в повечето случаи в женски род. Бавачки, детегледачки. Това обаче коректно ли е? Само жени ли се заемат с тази професия? Предполагам, че преобладаващо са жени, но все пак има ли и мъже в България? Има и мъже, и мъжете се справят много добре, но за съжаление българското семейство е по-така патриархално и още не е отворено да допусне мъж да изпълнява тези задължения. Така че, нали, за съжаление още сме далеч от американския модел, където и по-млади, и така студентки, и мъже изпълняват, нали, тази професия, въпреки че ние сме отворени. Ако има
семейство, което предпочита, с радост бихме съдействали. А достатъчно ли сме отворени изобщо друг човек да влезе в семейството? Дори с идеята да помага толкова много. Защото, както казвате, в Съединените щати, в Западна Европа, като че ли това е една утвърдена професия и то от години. Млади момичета, студентки, жени в пенсионна възраст са най-често търсени. Как стоят нещата у нас? Ние така доста понапреднахме в това нещо и в последните години, особено за София и за големите градове, Бургас, Варна, нали, това е нещо абсолютно необходимо. Не е лукс, не е нещо странно, абсолютно необходимо, защото все повече, нали, чужди компании навлязоха на българския пазар. Нали, средностатистическия софиянец и, нали, човек от големия град работи за чужди компании, където, нали, това, те даже имат програми, които, нали, отделят като социална придобивка за плата на детегледачката или съответно на градината или подобни неща, така че това е доста разпространено. Има съответно градове в България, които още са по-така затворени в това нещо. Примерно аз съм пловдивчанка и въпреки, че е втория най-голям град, той не е отворен към използването на тази услуга. Да, за моя огромна изненада. Просто са по-патриархални, предпочитат да, нали, по-недоверчиви използват така услугите в кавички на баби и роднини, предпочитат това, отколкото да се доверят на агенция. Това означава, че сте пробвали и в Пловдив, точно, на техния пазар, но не се получават нещата толкова добре, колкото тук в столицата. Да, работа за цяла България и за чужбина, нали, включително, защото има много български семейства, които живеят в Европа или в други континенти. И те предпочитат жена, която да си вземат от България да работи при тях, за да може, нали, семейството им да се говори на родния език и да се възпитават, а и кухнята ни е незаменима. Когато правим паралел с чужбина, достойно ли е заплащането за тези жени? Спрямо българския стандарт, средната заплата на една детегледачка е доста така атрактивна. Предвид знаем колко е минималната в момента, колко е средната, така че при положение, че това е професия, която е един вид самозвана, т.е. никъде не можеш, нали, да получиш диплома за това нещо. Дали си медицинско лице или педагог, не те прави добра детегледачка, в смисъл или нямаш ценза за това нещо. Затова ме провокира преди 3 години да направя академия за детегледачки с сертификат, за да мога да ги лицензирам доколкото е възможно. Но българина си предпочита, нали, не е с такъв голям интерес, предпочитат, нали, да си го практикуват просто защото те са си гледали децата и могат да го правят. Това означава ли, че след като премине през вашата академия, всяка жена може да бъде детегледачка, всеки човек, защото казвате, че има и мъже. И тук е много интересна тази тема. Какви са необходимите изисквания, които вие поставяте пред хората, които искат да се занимават с това нещо? Така, само първо да отговоря, за академията не приемам всеки. Нали, те минават щателно интервю, тест и ред други, нали, изисквания, които да преценим дали стават или не стават за тази академия, защото излизайки от академията със сертификат, след което ние им намираме работа приоритетно. Съответно, аз не на всяка цена го правя. А иначе, когато дойде една жена или един кадър да си търси работа като детегледачка, има различни профили. В момента все повече клиенти звънат и се опитват така в кавички да ми извият ръцете, защото вика, толкова много хора останаха без работа, как, нали, искаме за по-малко заплащане, нали, да намерим жена. Да, обаче в момента има много кадри без работа, освободени от сфери, които са крайно недоближаващи се до нашата, която е необходима. Съответно, трябва човека, поне образованието не е критерий задължителен, но педагогическо или медицинско все пак е с предимство. Съответно, човека да има лично отношение. Ако има опит в семейство, което, нали, понеже самия опит, всяко едно семейство е различно, има различна атмосфера, различни навици. От там насетне проверяват се препоръките, чисто съдебно минало, по медицински вече, нали, дали той няма някакви заболявания конкретно. Специален психологически тест, който е разработен преди много години, специално за агенцията, от екип психолози, които
преценява този човек в каква степен, нали, какъв му е профила и къде би бил подходящ, дали въобще става за тази сфера, да, за работата с деца. Какъв му е подходът, самото лично интервю, след което винаги съветвам да има поне 2 или 3 дни пробен ден, защото сме имали случаи майката и детегледачката много да се харесат, но детето да не хареса жената. И понеже той е шефа в ситуацията, те изкарват целият работен ден заедно, с което, нали, винаги този пробен период е най-ключов. Ако детето ситуация. Обаче е много малко, ако е бебенце, как разбирате дали то винаги харесва или не харесва човека, който влиза в семейството? Ами пак се разбира, нали, то те, въпреки че са бебета, те имат отношение, те дават звуци, сигнали, нали, под всяка форма. Това, че е малка душичка, не означава, че не може да реагира. Майката си познава детето. А и, нали, има съвременни методи с видеонаблюдение в дома и так, нали, в повечето клиенти съответно се наблюдават, нали, жените, които го практикуват. Случва ли се един ваш кадър да се впише успешно в едно семейство, пък преди това да не е имало същия успешен опит в друго? Да, абсолютно. И аз винаги това съветвам, че всяко семейство е строго индивидуално. Затова, когато дойде едно семейство при нас като клиенти, правим психопрофил първо на семейството. Попълват се едни анкетни карти, с които ние да разберем, що, колкото е възможно, какъв е микроклимата в това семейство, за да може след това по този профил ние да намерим подходящия кадър. Това е половината свършена работа от правилния подбор и намирането на добра детегледачка. Може би чувствителна тема, но какво се случва, ако има някакъв вид злоупотреба от страна на човека, който е нает? И може би семейството дава сигнал, не знам, вие ще ни кажете как точно става. Случвало се рядко, но няма как. Всяка професия си има риск. В такъв случай, когато стане злоупотреба, нали, се освобождава жената, ние съдействаме напълно според зависи от злоупотребата, ако е домашна помощница и нещо си е позволила да открадне, примерно, сезират се веднага полиция, прокуратура и какъвто е съдебния ред. Ние съдействаме напълно. При нас всяка една жена съответно има досие, което се предоставя. И, нали, абсолютно сме отворни да заменим този кадър, какъвто и да е, дали дете гледачка или домашен помощник, нали, за да може, въпреки че извършваме подбори за всякакви други сфери, съответно сме отворни напълно съдействие, нали, да компенсираме това негативно влияние, въпреки че това са хора и на 100% никога човек не може да гарантира за никой. Това, че една жена има досие, означава ли, че те идват при вас непременно с препоръки? Не е задължително. Защото има и млади момичета, които примерно сега започват да учат студентки и са изключително, нали, подходящи, емпатийни, с отношения, внимателни. Те нямат препоръки, но могат да се справят прекрасно. Едно време, включително аз започнах от друг град студент, като гледам близнаци на... И вие ли така започнах? 18, точно така. И нямах нито препоръки, нито, нали, необходимото образование, но до ден днешен, в смисъл 2 години и половина, се справих чудесно. Тогава от своя опит, от опита си като психолог и като собственик на агенция Нани, кои са най-трудните и може би ключови моменти при вписването на един нов човек в определено семейство? Предполагам, че всичко, както казвате, е строго индивидуално, но все пак има и някакви общи характеристики. Ами, което е много актуално към днешна дата, нали, високата лична хигиена с всичките предпазни мерки, влизайки в дома на едно семейство, веднага, нали, да се вземат под внимание. Да, сега правите ли PCR тестове или антигенни зависи тестове? Зависи от семейството. Съобразяваме се, част от семействата ги изпращат предварително на PCR тестове, други на антигенни, трети провеждат онлайн интервютата и чак когато се спрат на човек, нали, минава през тази процедура. След което, нали, все пак добър спрет над външен вид с тактично внимание, нали, интелигентни хора, които така по-плавно да става запознанството, нали, не е така агресивно да се подходи към детето или към семейството. Съответно, изцяло да се съобразяват да се направи един разговор между родителя и детегледачката, какви очаквания съответно родителя има към нея, какви са порядките в дома, като задължения, внимание, съответно жената, ако има някакви въпроси, да пита допълнително и вече, нали, така взаимното доверие, трябва и доверие и компромис. Идеален кандидат, както и идеален клиент, почти няма. Да.
чудесно. Аз ви пожелавам успех с това начинание. Ще ми се да отделим няколко минути на края на разговора ни и за така любимата и за мен тема астрология, тъй като вие не сте любител, а работите като професионален астролог. Казвате, че това е вашата страст. Кажете ми, имаше ли някакви индикации? В много интервюта съм чела до момента, включително и тук сме говорили за това нещо, че е имало индикации, имало някакви знаци преди започването на пандемията през края на 2019, началото на 2020 година. Вие така ли мислите? Да, миналата година беше много интересна чисто астрологично по аспекти, защото няколко главни планети, тежки, няма да занимавам аудиторията кои точно, защото са объркващи, но те се срещнаха, така да кажа, в небето и нямаше как да не преминем през някаква криза, която е криза не само на духа, но и на цялото така човечество. Преди всичко астрологията, освен че математика е точна наука, тя всичко, всичко е история и цикличност. Този цикъл, който ни се случи миналата година, се повтаряше, не се беше случвал от 800 години като аспектни положения, с което, нали, точно формата на COVID и че ще се случи този локдаун, нали, в интерес на истината беше малко изненадващо и за мен под формата, която се случи, но да, имаше сериозни индикации, че ще се случи нещо грандиозно, което беше предпоставка, понеже от края на миналата година, на 21 декември 2020, влязохме в ерата на Водолея. Това да преминем, нали, от една ера в друга е огромно събитие, защото грубо 2000 години стоим в една ера, а ние сме свидетели, нали, точно в прехода от една в друга, така че нямаше как да стане, нали, така много плавно и внимателно. Което означава, че нямаше как да бъде преодоляно, нямаше как да няма огромно сътресение под някаква форма, да, или по-скоро да бъдат минимизирани тези ефекти, които как да се отработи, трябваше просто да преминем през някои аспекти, или както обичам да казвам, за да стигнем до другия край на тунела и до светлината, просто трябва да минем през него. Просто годината беше преминаваща през тунела. И вече, нали, му се вижда светлината. Тази година е къде по-различна, къде по-положителна, с много по-малко планетарни натоварвания като аспекти спрямо миналата. Така че все пак сме в ерата на Водолея. Той е на хуманността, на човечността, на общността. В смисъл, все хубави неща, които бяха така по-чужди като енергия миналата година. А много хора искаха 2020 година да свърши. Чисто психологически преминаха в 2021 с много по-светла и много по-позитивна нагласа, може би. Имаше от астрологична гледна точка това един вид предизвикателство ли е? Или по-скоро вие казвате преход, но може би някакво пречистване, учене на уроци? Тя беше кармична година, т.е. кармична, аз не обичам да използвам много тази дума, това означава съдбоносна, т.е. трябваше да се случат нещата. Да, психологически винаги тя изпита по козирог кармата, нали? Той изпита психиката на всички хора, имаше много смърт през годината, някои не успяха чисто енергийно да превключат, нали, на другата честота, ако мога така образно да се изразя. Но това ни даде много ценни уроци, как да продължим по-смирени, по-търпеливи, по-така без его. Нещо, което много беше назряло в нашето общество и просто това до някъде аз бях щастлива от пандемията, когато ни затвориха до толкова, че си спомням във Венеция се бяха появили делфини, нали, отново в каналите, ако си спомняте по новините. Тоест, понеже ние толкова консуматорски действахме и цялата планета, тя е жив организъм, бяхме забравили за това нещо, все повече трябва да се обърнем и да мислим, за да не се самоунищожим. Просто за това ни беше като сериозен изпит и сериозна лампа 2020-та, нали, как трябва да се спрем, докъде, колко, нали, за да може да, нали, да се спасим в бъдеще. С едно изречение, има ли, може би не е правилно да се правят толкова общи характеристики, общи заключения, но все пак има ли неща, има ли събития, за които тази 2021 година е подходяща и други, за които не чак толкова? Тази година е много хубава за бракове. Аз прогнозирам да има, както имаше бейби бум, този бейби бум ще продължи и тази година, за радост и на моя бизнес. Ще има и бракове, доста бракове се отложиха. С което по-скоро от пролета
до късната есен, вече според зависи, нали, кой как си организира нещата и съответно много повече приятелства, пътуванията ще започнат поетапно от есента, така да се поотпускат мерките, въпреки че сега започват, нали, тук там да се виждат лъчи на пътешествия, така че като цяло, нали, ще сме с по-нова нагласа политически, предстоят още някои сътресения, които ще се случат. В България или като цяло в световен мащаб? Ами и на двете места, в смисъл и в България, и в световен. Те се случиха в световен с изборите в щатите, но смятам, че това има още какво да се случва там. Добре, оставяме този въпрос отворен, да, за следващото ви гостуване. Благодаря, тепърво ще разберем дали сме научили уроците, които ни постави Вселената. Благодаря и аз за поканата. Мирела Лазарова беше мой гост. Останете с нас, продължаваме след малко. Отстъпи ли естетичната медицина пред COVID-19? По-малко ли са процедурите, които се правят в последните месеци или точно обратното, това, че се оглеждаме постоянно в екрана на компютъра, ни провокира да искаме все повече и повече съвършенство? За това ще говорим в следващите минути с доктор Мирослава Чортова, която ни посрещна в Продерма. Здравейте! Здравейте! Да започнем с едно важно уточнение, което вие със сигурност ще направите много добре като естетичен лекар. Появи се информация относно една от одобрените вече ваксини и поставяните, тази на Модерна, за това, че е възможно да се получи един ефект върху дамите, предимно, които имат някакви корекции, например ботокс или хиалурон, и че може да се появи отток при тях, някакъв вид рядък страничен ефект. Случва ли се това? Вие какви наблюдения имате? В моята лична практика за сега не съм забелязвала такъв страничен ефект, но действително такава информация от Модерна е подадена. В третата фаза на клиничното проучване в графа редки и много редки странични нежелани поствакцинални реакции се описва подуване в области, където при вакцинирани пациенти преди това е поставен хиалуронов филър. Това, че се описва много рядко като явление, означава по-малко от един човек при 1000 изследвани лица с поставен хиалуронов филър. Сами може да разберете, че това наистина е много малък брой. И по-скоро аз смятам, че тази информация показва само в каква степен наистина се наблюдава прозрачност по отношение на клиничните проучвания спрямо ваксините и техните странични ефекти, а не толкова, че наистина съществува някаква опасност от взаимодействие между филъра и ваксината. Че дори съвсем малкият процент вероятно за някакъв подобен ефект, все пак е отразен. Да, и то толкова широк отзвук намери в обществото ни. Вие, разбира се, защото вероятно много хора ги касае. Вие намирате ли някаква разлика осезаема в работата си след началото на пандемията? Ами, честно казано, не. Даже малко парадоксално, но като че ли се засили интереса към естетичните интервенции, може би това се дължи на факта, че хората, бидейки в така основно хоум офис и ограничавайки социалните си контакти, търсят все пак някакъв алтернативен начин да се социализират и се домогват до места, където се спазват високи хигиенни и противоепидемиологични мерки и по този начин дори могат да съчетаят полезното с приятното. Това е много важно да се каже, че се спазват всички мерки. Да. По какъв начин обаче действат понякога на кожата дезинфектантите, маските, при условие, че всички сме задължени вече да ги ползваме и то почти навсякъде? Да, ами зависи, честно казано, това зависи и от типа на кожата. Най-вече индивидуалната реакция на кожата е много важен фактор, но при всички случаи дезинфектантите не са полезни за кожата. В някои случаи, когато кожата е много чувствителна, пораженията могат да са съществени, могат да се развият алергични реакции, дерматити и да се стигне до нужда от лечение с медикаменти. В повечето случаи става въпрос просто за реакции на раздразнение. Да. Вие казвате, че има дори и парадокс, че повече хора се обръщат към вас заради желанието да се социализират. Има ли един друг психологически феномен? Много ваши колеги, между другото, споделят.
вие ще ни кажете дали сте съгласна с това, че факта, че гледаме себе си повече, виждаме си образа в екрана на компютъра, това, че започнахме да използваме повече такива програми, като Zoom, например, или Teams за онлайн срещи, ни направи по-критични. И това, че се вглеждаме повече в образа ни, вероятно ни кара и да се обръщаме към услугите на естетичните лекари. Честно да ви кажа, аз смятам, че хората още от дълбока древност винаги са били изключително суетни, колкото и, нали, да не ми се иска да го, да го признае така. Тъй, че честно казано не смятам, че това е довело до някакъв рязък скок на желанията да правим някакви естетични корекции по себе си, но все пак признавам, че да, има някакъв минимален ръст от началото на пандемията в нашата клиника, приръст. Сигурно често ви задават този въпрос. Кои са по-суетни, жените или мъжете? Пак е много индивидуално, но повече суетни жени има, но има някои мъже, които са по-суетни от всяка жена. По абсолютно стойност от всяка една жена, да. Да, защото освен това на мен ми прави впечатление напоследък, че мъжете започнаха много да се вълнуват от естетичните процедури, така ли наистина? Ами да, със сигурност и в глобален аспект и в България вече също мъжете обръщат повече внимание на външния си вид и не само, нали, на стайлинга си, но и на визията си, прибягват и до козметични и до естетични интервенции. Има, хубавото е, че има наистина много начини, по които така да се маскулинизира естетично и с мярка едно мъжко лице и едно така непрофесионално око не би могло никога да предположи, че нещо по визията на този мъж е пипано, което, нали, е наистина много важно за мъжете и за тяхното его. Също така, като цяло, много от мъжете, да кажем, страдат от много тежка форма на акне, тъй че по принцип ние си, винаги сме си имали доста голям процент мъже пациенти в нашата клиника. А кои са най-търсените процедури, кои са най-търсените интервенции? Като цяло или при мъжете, или при жените? Можете да ни кажете и като цяло, и дали има значение според пола. Различни ли са те? Да, при мъжете по-често лазерните епилации, химичния пилинг, който цели примерно примахване на хиперпигментации след акне, почистването на кожата. Основно това е в по-малка степен на поставянето на филари и ботокс. При жените това е основното. Корекция на асиметрия, попълване на дефицити, контуриране на лице, поставяне на ботокс. При жените наистина е огромен диапазон от естетични интервенции и подобрения, които може да предложим. А какво означава това, че жените са една идея по-критични към себе си, след като забелязват, може би, по-малки недостатъци? Не знам. Или просто са по... как да кажа... по-склонни да експериментират. Но вие все пак казахте, че има и мъже, които са склонни да експериментират с такива процедури. Да, но са по-малко, просто като общ брой. Оказа ли се, че тези процедури са вече достатъчно достъпни за българския пазар и все повече хора могат да си го позволят и у нас? Ами, честно да ви кажа, достъпността на този вид процедури никога не е била приоритет и не би трябвало да бъде приоритет, просто защото това са процедури, които сами по себе си аз лично не смятам, че би трябвало да бъдат много достъпни. Тоест, ако са твърде достъпни, хората ще смятат, че това е нещо, което може с малко пари много да им подобри качеството на живот. Което истината е, че това съвсем не е така. Нали, ако си мислим, че един филър, бидейки той 1000 лева или 500 лева, без значение, или 100 лева, ще промени значително начина, по който се чувстваме, или начина на живот, това не е така. Още повече, когато става въпрос за такива продукти, които влагаме вътре в организма ни, на първо място трябва да е качеството. Затова цената никога не е, нямало е как да бъде по-ниска от долната граница, нали, която си е от години една и съща. Затова
не бих казала, че са по-достъпни, но в сравнение с другите държави, в България тези интервенции са много по-достъпни. А връщате ли клиенти? Случва ли се при вас да идват хора с нереалистични очаквания или такива, които искат да си направят процедура и корекция там, където изобщо няма нужда от такава? Преди ми се е случвало рядко, за което се радвам, защото не е приятно да откажеш, но честно казано, аз бих отказала и съм отказвала много рядко, в редки случаи. Напоследък зачестяват случаите на пациентки, които идват при мене, вече съжалявайки от някаква интервенция, която са си направили и която е довела до ексцесивен ефект, който те не са искали или са на по-късен етап разсъдили, че това не е бил оптималният вариант за тяхното лице, техните пропорции и искат да върнат крачката назад. Така ли ни се струва или обемът на формите, не знам дали се изразявам правилно, е все още най-търсеното нещо? Ами не, не е така. Слава Богу, вече аз не се занимавам, да кажем, нали, от десетки години, не мога да кажа от позицията на чак такъв авторитет, но в последната една-две години започна да отстъпва тази вулгарна напомпаност и това, тази препълненост, тази прекаленост като цяло на ефектите, които се търсят, на по-естетични, по-така атенюирани, по-близки до естественото излучване и корекции. Което е добре. Да. Това означава ли, че клиентите започнаха да имат, може би, по-реална представа за това, което самите те искат или по-скоро идват при вас с незнание или с някакви очаквания, като снимката, която са видели или човек, когато са срещнали, искат да бъдат като него? Да, разбира се, има такива пациенти, което е съвсем нормално. Хубаво е, нали, човек да има визия, поне в някакви общи линии, какво иска да се постигне и в някои случаи, ако това е възможно, и за нас това е най-добрият вариант, когато и пациента е максимално удовлетворен, но ако това не е възможно, в рамките на един добронамерен разговор и една добра консултация, тези неща обикновено се изглаждат и пациента най-често, аз поне не съм имала случай, пациент да не разбере за какво става, за какво иде реч. Още повече имам много вече клипчета, материали, нали, пропорции, които да му покажеш, много материали, с които той наистина да се убеди, че нещата трябва да се случат постепенно и да не се изпада в крайности. Много е важно да се каже, че в областта на естетичната медицина, естетичните хирурзи и дерматолозите са единствените сертифицирани специалисти, към които човек трябва и може да се обърне. Случва ли се да има злоупотреби обаче? Случва ли ви се, например, да се налага да поправяте предишни процедури? Да, случва ми се. Скоро даже ми се случи. На една моя дори се оказа близка приятелка. Ние бяха направили устните така леко обезобразени. Хубавото е, нали, че тези неща в повечето случаи са не са перманентни, т.е. те могат да се разграждат и да се дооформят. Такова едно разграждане обаче, хубаво е да се каже, че просто когато се сложи един хиалуронов филър, за да се разгради, трябва да се използва хиалуронидаза. Хиалуронидазата обаче не подбира кой колаген е ваш ендогенен собствен и кой е от филъра. Тоест, тя разгражда повсеместно всичко, което не е добре, защото ще разгради и ваш собствен колаген. Тоест, по-скоро вие сте на загуба в сравнение с първоначалното положение, където сте тръгнали. И след това вече на организма ви ще му е нужно още време да поправи тези щети, съответно повече болка, бодене, разочарованието, нали, което следва след нуждата от такава корекция. Тъй че, да, по-скоро по-добре е да се обмислят добре тези стъпки и да се действа по-малко и постепенно с кумулативен ефект. Това е много важно в естетичната медицина, т.е. в инжекционната, не в пластичната, където нещата наистина могат да се случат от днес за утре. Нещата се случват при филърите, при ботоксите, този тип процедури с натрупване. Просто нека хората да го имат в предвид, когато започват, тръгват по този път. Като си говорим за филъри, за ботокс, по-скоро говорим за
фейс зоната, за зоната на лицето. Мислите ли, че в бъдеще иновациите ще се напреднат така, че да има процедури за цялото тяло или вече има такива, пък може би не са чак толкова популярни? Има такъв филър вече, който доби широка популярност в последните месеци в България, който е изключително подходящ за запълване на вдълбнатини в глотеалната област, т.е. оформане на дупе. Също така много от филърите стават за попълване на липса в областта на ръцете. Придава се много по младежки, нали, пълен вид на ръцете. Тъй, че да, постоянно в тази сфера толкова много иновации има, ежедневно, ежечасово сигурно, че няма как да проведем едно интервю с вас и след един месец отново и да няма нещо ново. Да. Кои са обаче най-важните иновации, които според вас са с първостепенно значение за това да движат естетичната медицина напред? Ами най-важното нещо според мен е точно начина, по който перцепцията за красота се променя, благодарение и на вас в частност, медиите, и това, че вземате много интервюта от лекари, които да обясняват, че нали, нещата трябва да стават естествено. Връщайки се назад, аз преди да започна да се занимавам с това, действително по-често ми е правило впечатление гротеските резултати и някакси човек, който е отстрани, остава с впечатление, че хората, които се възползват от тези услуги, най-често резултират така. А това не е вярно. Всъщност, много от пациентите, които са се възползвали, никога няма да ги различиш, че са прибегнали до такива интервенции. Рязкия спад в честотата на такива гротески изображения, които ние виждаме, може би е най-големия така триумф в последно време на естетичната медицина. И финален въпрос, но ви връщам към началото на вашата практика. Когато започнахте да се занимавате с естетична медицина, представяхте ли си, че ще има такъв бум и че толкова много ще се развие? Честно казано, да. Точно защото, както започнах още в началото, хората са били винаги изключително суетни, в което, нали, когато нещо е с мярка, няма нищо лошо, както знаем, количеството прави отровата, дозата. Ако нещо наистина много ни дразни и го променим, и то внася ежедневно позитивна енергия в ежедневието ни, защо да не го направим? Но просто нека знаем, че ценностите ни, здравето ни, и има много по-важни неща като цяло от това да не се фокусираме единствено върху външния вид, а естетичната медицина винаги ще се развива. Убедена съм в това и ще предлага все по прекрасни, лесни, достъпни, безболезнени начини да се чувстваме по-красиви и по-млади. Ще ни даде възможност за нови срещи с вас. Да. Много ви благодаря, доктор Чортова, за това, че ни приехте тук в ProDerma. Беше удоволствие за мен. Това беше всичко от нас. Останете с програмата на Code Health TV и хубав ден, довиждане!